Поддържането на добро качество на въздуха и ниски нива на запрашеност в къща и в офиса са ключови за нашето здраве. Аз съм Иван Любенов и във видеото ще ви представя как да постигнете перфектното качество на въздух и безопасна за здравето среда с новата гама пречистватели на въздух от Bosch с модели R2000, 4000 и 6000. Пречиствателят R2000 е най-малкият в гамата и е подходящ за поставяне на маса или подобен тип мебел. Използва се за филтрация на помещения до 37 квадратни метра. Циркулацията на пречистен въздух с R2000 е до 180 кубични метра. Моделът R4000 е средният в гамата по размер и е подходящ за монтаж и поставяне на подова повърхност. Помещението, което може да филтрираме и пречистваме, е до 63 квадратни метра и максималният дебит на пречистен въздух е до 300 кубични метра в час. Моделът R6000 е най-големият в гамата и е предназначен за монтаж на подова повърхност, за помещения до 125 квадратни метра и дебит на пречистения въздух до 600 кубични метра в час. Измерването на нивото запрашеност и големината на частиците се измерва с променливата PM – Particulate Matter, или на български прахови частици. Номерът след буквата PM представлява най-големите частици, попадащи в тази категория. Например, PM10 са частици с размер 10 микрона или по-малки. Подобни частици могат да се вдишат в белите дробове и да предизвикат кашлица, раздразнение и възпаление. PM2,5 частици са с размер под 2,5 микрона. Подобни частици директно могат да влязат в кръвоносната система и да пътуват в цялото тяло и органи. Някои частици са толкова малки, че не се виждат с просто око. Това не означава, че не са там. За сравнение, този лист е с дебелина 100 микрона. Говорим за прахови частици 40 пъти по-малки от това. Пречиствателите Bosch R2000, 4000 и 6000 извършват измерването на прахови частици с помощта на PM2,5 светлинен сензор, който от своя страна улавя и засича частици по-малки от 2,5 микрона. Светлодиодната ивица дава много ясна информация за качеството на въздуха в помещението, дори без да наблюдаваме дисплея на уреда. Синята светлодиодна индикация означава, че качеството на въздуха е много добро и запрашеността е между 0 и 12 микрона. Лилавата индикация показва добро качество на въздуха с нива на запрашеност от 13 до 35 микрона. Жълтата е влошено ниво на запрашеност между 36 и 55 микрона. Червената индикация показва лошо качество на въздуха с запрашеност над 56 микрона. Филтрацията на преминаващия въздух през пречиствателя се извършва с помощта на предварителен филтър за едри прахови частици, HEPA-13 филтър за финни прахови частици и активен карбонов филтър. HEPA-13 стандартът за филтрация е единственият, който може да улавя прахови частици под 2,5 микрона. Подобен тип филтри, както се досещате, се използват в операционни, чисти стаи и за различни технологични процеси. И те имат ефективност 99,9%. Подобен тип филтър, освен пречистване на прахови частици, има свойството да отделя от въздуха бактерии, акарии, дим и доста други. R6000 разполага и с допълнителен антибактериален филтър на повърхността на HEPA-13 филтъра. Освен това, HEPA-13 филтъра има вграден активен въглен, който отстранява миризмите от помещението. Пречиствателите от серията R2000, 4000 и 6000 имат дигитални тъч бутони. Нека разгледаме функциите на бутоните и индикациите върху тях. Централният бутон е за включване и изключване на уредът. Символът вентилатор е така наречения ръчен режим, с помощта на който може да избираме 3 степени на вентилатора – ниска, средна и висока степен. Бутона с надпис Auto служи за автоматична адаптация на вентилатора спрямо нивото на запрашеност в помещението. Бутона с символ Луна е така наречения нощен режим, който включва вентилатора на най-ниска степен, изключва светлодиодната индикация и загася дисплея. Нагласянето на таймера за изключване на уреда се настройва с бутона с иконка часовник.
Профилактиката на филтрите се извършва последния начин. Филтрите на пречиствателите Bosch са за многократна употреба. За почистването ще са необходими следните принадлежности. Навлажнен памучен тампон, с който ще почистим сензора за запрашеност, мека памучна кърпа, която ще използваме за подсушаване на сензора, прахосмокачка с подходящ филтър за почистване на HEPA 13 филтъра. Не забравяйте да си подсигурите подходящи предпазни средства, като маска и защитни ръкавици. Като първа стъпка, съвсем естествено ще изключим уреда от електрическото захранване. С отварянето на задния капак имаме достъп до сензора за измерване на запрашеност. С помощта на влажен памучен тампон почистваме сензора, а след това с суха мека памучна кърпа го подсушаваме. Поставяме предпазните ръкавици и маска и изваждаме филтъра от уреда. Използвайки прахосмокачката, старателно обираме натрупания прах и частици от повърхността на филтъра. Вече в обучителния център мога да се радвам на среда с много добро качество на въздуха. При допълнителни въпроси можете да се свържете с нас на телефон 0700 11 494. До скоро!